И здравейте, дами и господа, аз съм Емил Търповет и днес продължаваме с Дънги Облит с Златан 123. Хайде да продължаваме. Трябва да стигнали до четвъртия бос според мене. Победихме третия и сега сме тук. Ама сега ще бием с тия. И дами и господа, започваме лаги играта, не знам що. Господа, започваме много да ми лаги играта, не знам що. Хайде бе! Не мога да спра да мърдам! Това прави. Хайде бе! Мъга! Че е, забива ми! Не е там. Сега пък не мога да спрям. Дами и господа, спирам. Здравейте, дами и господа. Отново сме тук след рекламната ни пауза с Златан 123. Преди рекламната ни пауза нещо странно с играта, ама сега мисля, че вече се оправи. Малко започва да ми забива. Не знам защо. Не, защо бе? Защо? Здравейте, дами и господа, отново сме тук с Златан 123 на Дънги Облит. Пак за рекламната пауза, ама днес ще си... Да, бъгва ми защо? То май се оправи. Ора клипа започва много да ми бъгва. Не знам що. Мали ще умра. Стига бе! Ама това бъг бе! Добре, как планах? Планах! Това бъг изобщо не спира. Хайде бе, нали скучи, бе! Майко мила! Давайте ме! Мъга! Сега ли ще умра, бе? Май гад, колко е бъгът! Айде бе, не натам, бе! Нищо не съм написал, бе! Какво става с това, бе? Нище! О, хората, този клип е много бъгът и не ми работи. Мали как ще умра? Не, край мата. Абе, заради този път направо ще умра, бе. Ми да, защото има някакъв бъг, бе. Мъга, бе. Майде да ми се оправя. Айде, бе. Абе, защо, бе? Не, бе, защо? О май гад, бе. Как умря? Ето ни хора отново с боса.
изкъпвания. Виждате, че половината сме добили с помощта на Златан 123. Сега да, адски много лаги. Не е добре, не мога да мръдна! Дай. Еза. Лайка. Да, бинго. Бе. На косъм. Войне на косъм. Да, ужасно много лайки. Ама е така, май ще победим боса. Знам го. Да, ще успеем. Yes, бе. Айде бе, мога. Yes! Yes, бе. Успяхме. И така, пак ще направим една рекламна пауза и ще се върнем на следващия дънжън.